Кинофилм Къмпани представя един филм, който този филм е бекстейдж към клипа. Обаче имало едно време. В някаква супер известна гора с хълмове там царял Айляка. И имал един Жоро, ама не аз, дето бил режисьор и срещнал Николета, която била маняк бе и братли от Бургас. Но дойдила в Пловдив и те се видяли. И после танк, трансформърс, бомба, би кремиш камък, Жоро. За Жоро после. Пришалеца, Рамбо ефекти. А камък. А този кадър го сложихме, защото много ни харесва и можем. Дами и господа, започва бекстейджът на полката в... Между другото, миналия ден ходих до магазина. Доматите бяха скъпи и си купих дъвка. Шок! И тази история, драги зрители, е шок. Но когато бях в рейса, се сетих не за друго. Имам Honda Civic. Ама вече имам Chevrotron. Иначе де, като се возих, се сетих за Жоро. И аз си хубави песни. Валю, кондио е ангажиран, но кебабчета има по всяко време, само казваш. И беше време, когато Chevrotron цепеше бяла черва, както Моисей цепеше червено море. Ние снимахме клип и нищо не можеше да ни спре. И тогава се роди една идея, която беше родена отдавна. Но сега дойде моментът, в който идеята ще дойде. Започва! Въй, маняк са при тебе, бе! Ко тръгна да ме целуваш? Виж с Гергия там, чакай, че ме търсят! Здравей, Николетки! Ние сме извънземните от планета Адидас Кеплер 13B. Дойдохме да ти кажем, че Земята е кръгла. Въй, наистина ли? Слънце, обадиха ми се извънземните, казаха, че Земята е кръгла. Николетки, извънземни няма. Да бе, ти никога не ми вярваш. Между другото, татко каза, че трябва да ходим в Бургас да правим купонче, а не видяли, че има идея промоцията. Трябва да отидем до Калфлане също. Чакай. Между другото, трябва да си купа 24-ка. Диема ще изчака, в Калфлан ще отидем в други ден. Не, тя промоцията е до утре. Човек, лек, маняк, вей! Ай, по-сериозно? Николетки, имам жестоки планове. Слънце, наистина ли? Ще ми купиш астори... А, не, чакай, личаща чиния или не, бунарчика и ще замераме бузуджа с орехи и голяма прашка. Не, или отдием онова якото кремче. Въй, слънце, ще почнеш да си почиваш повече. Не, ще си купиш ред най-накрая. Или не, по-хубаво ще купиш дрон на Никола. 3 часа по-късно. Ще ми купиш зелен кон с едно голямо око и еднорог, или може би за веси, или нови чини и чаши за вкъщи, или за котката голям кирдан компютър, или може би... Стой! Сетих се! Зелен камък! Камък. Николета, дойде моментът, в който днес ще ти предложа прах.